става, хора? Днес сте отново на канала RobG. Днес ще играем с един мой приятел, вие вече го знаете, Али и неговия брат Емин, на една игра в Roblox Scary Shawarma. Ще правим някакви тортили, шаварми, там каквото има. И надявам се ви хареса видеото. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеото, ако ви хареса, и коментирайте в коментарите, ако искате в някаква друга игра да играя. И това е като цяло. Приятно гледане! Брат, аз вече джойнах. Къде съм? Следвай ме. Какво играл ли си тази игра? Да, играл съм я. Изключете всичкото, всичкия волюм, аз знам всичко. Добре, чай малко само да намаля наистина малко, че не се чуващи. Затвори вратата. Да. Че затвори вратата, благодаря. Значи някой да гледа... Чакай. Чакай малко сега. Някой да гледа камерите, моля ви. Това е много важно. Как се гледат камерите? Тук идваш и гледаш на един монитор. Значи, тук от земята, ако правиме грешки, ще излиза някакъв човек, къде ще ни убива после. Един път играх с братовчетка ми и брат излезе някакъв мозък. Да, бате, така че... Моля ви, просто правете, гледайте камерите добре, правете хубави шаварми. Чакай аз да заредя месото, че нямаме месо. Кой с... Аз съм с камерите. Празно. Ама пусни Night Vision. Пусни Night Vision. Ама не. Някой друг ще бъде. Аз снимам. Аз снимам, трябва. Значи, Гого сото, зареди месото. Не бе, че... Това много дълго време се държи, за да се зареди месото. Чакай, ще го видя то дали е нормален. То горе-долу добре. Дръж. Не пускай. Виж дали има месо. Имаме ли месо, Гого? Бе, имаме, да. Тук в кутийката. Добре, давахме му. Шауармата. Вика, че мирише добре, това е добре. Чакай, аз ще гледам камерите. Сега тук, нали, искам попитам, защо сме се хванали на работа при шауармата. Това вярно, че нямаме пари никакви. Но защо сме нощна смяна? Не, защото няма пари. Идват ли? Идват някакви близначки. Та не е добре. Затваряйте. Затваряйте с копчето, копчето. Тая трябваше да видиш как говори. Брат, ти трябваше да видиш главата как фръкне назад. Момчета, вие не искате да видите какво видяхте. Вече ги няма. Какво? Бате, има нощна камера, където гледа вижда им през кожите и такива неща. Вижда все едно. Ако има аномалии в тях. И е много по-страшно. Те си тръгнаха. Понякога има някакви бели същества отзаде на задната врата. И не си тръпват, докато не гледаш камерите. Не я сървайте, бате. Махай! Виж как изглежда на това, виж как изглежда на камерата. Как изглежда съвсем нормално. Не, бате. Виж на камерата и отдолу пише Night Vision. Пусни Night Vision-а. Да. После пак ще видя. Брат, като бях с братовчетка ми беше по-спокойно. Какъв ти е проблема с нас, бе? Не знам. Чакай, ако...
Вие, понеже и вие сте извънземни и вие ги извикахте. Това го знаех, това си го знаех. Чакай, Няма. тръгнали си? Емчо, ти ако искаш, гледай. Има някакъв отвори. Отвори. Тоест нормален ли е? Има ли дупка? Да му видим лицето. Да, нормален е. Бе. Аре. Кой имаш? Кой иска? Лаваш. Кой лаваш? Хляб. Я му направи. О, мале сте мързеливи. Не, просто не искам да се появява този мозък, който е тук. Даде ли му? Чакай, бе. Емчо, я го гледай на камерата, защото не ми изглежда нормално, както се движи така като някакъв психар. И може ли по-бързо? Мале и Жорето. Бърза като луд. По-добре аз да гледам камерите. Да му давам ли? Дай му, бе, дай му. Добре. Че то мозък, ако дойде направо. Аре бе, давам Той му. иска две да вземе. Той иска две, той я иска две. Не помниш ли? Не, той не каза, че иска две. Поне аз не видях. Че аз гледам камерите вече. Какви са? Трябва да затваряте вратите. Не! Не! Ще ни погубиш. С копчето е там. Ама не го натискай. Мръдни се, бе! Че умърдай, бе. Go, crash out. Ми не ми да. Аре бе. Не гледай камерите, Вие... Месото имаме ли месо? Месо имаме ли? Момент, човек. Не! Да, пуснете грила. А така. Шли да му затвори. Не. Браво. Отдавна си бега. Чакай! Какво да напиша? Къде има сега? мишка? Какво да му кажа? Не, няма ти кажа името ми. Не, Къде? нищо няма, бе. Там има мишка. Не, котка. Къде има мишка? Котка. Чакай, моето име, знаеш какво е? Не му затваряй! Името ми е Бос. Всеки да си напише някакво фалшиво име. О, не! Какво стана? Бегай така! Нека къци! Бегай така! Гледай камерите веднага! Брат! Гледай ги! Анци! Отвори! Хора, мъртви ли сме? Сега ще разберем. И какво ще стане? Отвори! Нямаме, брат! Брат, ще чумба! Тръгна си! Ма брат, какъв е този надпис сега? Отворете, вате! Искам да го гледам толкова ще прави. Мозък! Тръгна си! Има мозък! Има мозък тука! Някакъв дойде, не изглежда много добре. Тука има някакъв мозък вече. Някакъв дойде, не изглежда много добре. Му сървнахме като тапанари. То, дядка, добре. Отвори. Това защо? И хора, като цяло, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате, ако сте нови и харесвате каквото правя този контент като цяло. Аз бях Робджи и лека вечер от мене.